Здравейте, скъпи хора! Аз съм Илияна Атанасова и вие сте с нашия подкаст, който е първия ни подкаст с моята специална и много важен за мен човек гост. Искам преди да дам думата на моята гостенка да отправя специални благодарности на моя прекрасен съпруг, който е причината всичко това, което не се случва. Всъщност той е човека, който стои зад камерите, зад нещата. Обичам те и ти благодаря за всичко, за подкрепата, за любовта, за това, че не спираш да ме вдъхновяваш и да ме изтласкваш напред и нагоре, но ще летиме заедно. Искам да благодаря също така на църквата, на целия пророчески дом. Най-специални благодарности на домът в Солинген, за лидерите, за онези, които се молите за мен, за моето семейство, за онези, които ни подкрепяте. Вие знаете кои сте. За бавачката на Сион, без която няма как да оцелявам в неделните служби. И не на последно място искам да благодаря на моите деца, на Еклесия, Дебора и Сион. Обичам ви, вие сте най-голямата ми награда. Вие сте моето богатство тук на земята след Христос. И не на последно място искам да благодаря на Святия Дух и на моя Господ Исус Христос, който е бил и който ще бъде цар за винаги в живота ми. Без Него нямаше да съм това, което съм. Цялата слава дължа само единствено на Него. Молим се това предаване и нещата, които ще споделяме в това видео, в този подкаст, тези свидетелства и тези неща, които Господ ще изговори чрез устата ни. Молим се да докоснат животите ви, да докоснат сърцата ви, да преобърнат на 360 градуса всичко вътре във вас, в добрия смисъл, да дойде посока, да дойде надежда, да дойде вяра и вдъхновение в живота ви. А сега искам да се представиш на зрителите. Цялата платформа е твоята. Здравейте! Казвам се Силвия Димитрова. Идвам от турски происход, с турско име. Много хора ме познават като Джейлан. Вярвам, че Бог е между нас и ще имаме благословено време. Амин. В принцип, аз те познавам. Всъщност ние се познаваме с нея от много отдавна. Аз бях още, може да се каже, дете. Бях толкова малка и се запознахме с нея всъщност ние посещавахме една църква. Отивахме заедно на едно служение, т.е. и там се запознахме. По принцип, тя е жената, която винаги е била вдъхновение за мен, без тя да знае. Радвам се. Искам да ни разкажеш нещо повече за себе си, тъй като ти си човек, който е преминала през много битки, много неща. Има много неща, които стоят вътре в теб, положени от Бог. И вярвам, че е дошло правилното време да ги изкараш наяве и светлината на Бог да блесне върху тях. Дойде време, както се казва в Откровение, че те го победиха чрез кръвта на агнето и чрез солото на тяхното свидетелство. Така че искам да споделиш твоето свидетелство. Как дойде при Исус? През какво премина? През последните 10 години? Да, познаваме се от доста време с тебе. Може би някъде към 14 или 15 години. И вярвам, че нашата среща, нашата запознанство с тебе не беше случайно. Това беше съдба от Господа. За известно време бяхме се отделили пътищата, но ето, че Бог отново ни съедини и не случайно. Вярвам, че това пак е Божието дело. Аз знам, че всеки един християн има огромно свидетелство в живота си, не само. Аз повярвах в 6 годишна възраст чрез баба ми и бях една от първите, която повярва в семейството, даже по-първо от родителите ми. И баба ми беше една истинска ходатайка, която се молеше за семейството да се покаят. И аз бях първия човек и след това тази дарба ми остана от баба ми като наследство. И аз да се моля за хората, които не са повярвали в семейството и слава на Бога. Бог прибавя хора от семейството ми, които се покайват. Да, последните 10 години имам 2 прекрасни момиченца. Те вече не са момиченца, но в моите очи са все още момиченца. Имам 2 прекрасни принцеси, с които живяхме заедно. Сами имахме доста предизвикателства. Аз се омъжих на много малки години, бих казала, бях дете, което имаше много мечти, но не успя на времето си да ги осъществи. И исках тези мечти, които аз не успях, моите момиченца да преживеят. Но най-вече целта ми беше
те да имат добра основа в Бога. Ние останахме с тях сами, бяха малки, аз също бях малка заедно с тях преди 12 години. Отгледах ги съвсем сама. Бог прибавяше в живота ми много верни хора. Просто Бог ни опази в този свят. Ние знаем в какъв свят живеем. Отпаднал свят. И аз имах много страхове за тях, за да не отпаднат от вярата. Молих се постоянно за мъдрост, Бог да ми даде мъдрост да ги отгледам. И най-вече тези мечти, които аз имах и не можах да ги осъществя, нямах тази възможност, поради това, че се омъжих много малка и после се разделих и молих Бог за подкрепа. И Той не закъсня. Молих Бог да ни даде сили и мъдрост, за да живеем в Неговата чистота, за да бъдем закрилени от Него. И Той през всичките тези 10 години беше с нас. Помогна ми да изгледам 2 прекрасни момиченца, които са в Бог. Исках да имат професии, за което, благодаря на Бог, сега и двете имат професии. Едната е детски педагог, другата е на път да стане медицинска сестра. След 2 години ще завърши. Исках да имат книжки, шофьорски книжки. Бог снабди и тази нужда. Това, което аз не можах да направя на времето си, Бог ми даде сила, мъдрост да успеем заедно с тях, но Бог не закъсня и с мен, с което ми подари и ме благослови с професия да мога да отгледам деца, което много обичам. Имам вече диплома за това. С всичко това, защо го разказвам? Понеже както ние като земни родители искаме да успеят нашите деца, така Бог иска също ние да успеем да се свържем дълбоко с Него, да се фокусираме към Него, независимо какви трудности идват или кои хора излизат от живота ни. Ако се свържем с Него, ако връзката ни е свързана с Него дълбоко, Той никога няма да ни остави. Ще изпрати помощ от 4 краища на света, понеже понякога аз оставах буквално без изход и не знаех как ще продължа в Германия, голяма държава, голям град, но Бог винаги изпращаше помощта си от Сион и просто снабдяваше всяка една нужда според Неговото богатство от неочаквани места, даваше мъдрост какво да направим и ние просто успяхме с моите дъщери не само да оцелеем, но ние просто бяхме победители, преминавахме от слава в слава и с това Бог доказа, че може. Той може всичко. Стига ние да се закпанем на Него, както тази жена с кръвотечението се хвана за Неговата роба с цялата си сила и с вярата, че тя ще бъде изцелена. И аз понякога нямах тези сили, за да продължавам и не знаех какво да правя, освен да се хвана на Него и да кажа помощ. И помощта ми идваше от небето и ние успяхме. Успяхме заедно с Него. Успяхме да опазим вярата в тези трудни времена. Когато се оглеждах около света за кратко време и гледах хората без Бог как падат, без Бог как не могат да устояват, без Бог как не могат да продължават, дори да имат финанси, дори да имат здрави семейства, но без Бог те бяха изгубени. И си казвах: Господи, има ли смисъл всеки един да е около нас, но Теб да не те има? И през тези 10 години, където ти ме попита, аз преживявах с Бог нещата 1 към 1. Притеснявах се, както казва Словото, вечер идваше плач, идваше почва. Притеснявах се, Господи, как ще достигнем до целта, която трябва да достигнем, как ще достигнем, как ще ги изучавам децата ми, как ще продължим напред. И сутринта идваше радост. И тези неща бяха преживени 1 към 1 с Бог. Нямаше никаква друга подкрепа, освен Него. Разбира се, че Бог използваше хората, но те не знаеха аз какво молих Бог през нощта. Не знаеха разговора ми с Него. И общо взето много са нещата, но понеже ти ме попита за последните 10 години, това е което през тези изминали 10 години имах огромен страх, разбира се, как ще успеем, но ние успяхме. Най-вече успяхме да докажем, че Бог е жив, Исус Христос е жив и Той винаги ни помага, но не е до това само да помолим Бог като бърза помощ, когато имаме нужда от Него. Имаше време, когато не ни се посрещаха и нуждите, но ние пак трябваше да останем верни на Него. Имахме недели, когато преминавахме през много дълбочини, но ние ставахме, оправяхме се в най-дълбокия ни ден, в най-тъмния ни ден и отивахме в църквата и хвалихме името Му.
въпреки че за в момента не бяха посрещнати нуждите ни. Те бяха много. Бяха физически, бяха психически, бяха финансови, бяха материални, но Бог никога не ни е оставил. Никога не беше ни оставил. И ние вярвахме във всеки един момент в Словото Му, което пишеше, дори да не бяхме виждали за в момента Словото да живее в живота ни, но ние вярвахме за напредните дни, че то ще ни достигне и няма да ни остави. И сега, което успях да оставя на моите прекрасни деца, това е най-голямото наследство, вярата и пътя, вярата им в Исус Христос. И това е основата. Ако имаме тази основа в Него, нито една буря, нито един дъжд, нито един ураган няма да успее да ни събори. Абсолютно. Абсолютно е така. Аз по принцип съм свидетел на повечето неща, през които си преминала. И наистина те не са били никак леки. И факта е, че все още стоиш и си тук, отглеждайки две прекрасни момичета, две деца съвсем сама, и все още стоиш и не си изгубила посока, не си изгубила надежда, не си изгубила вярата си в Бог. Това се нарича устойчивост, това се нарича твърдост, това се нарича, че вярата ти е била не просто пясъчна, но е била основана на канара. Защото когато човек преминава през трудности и ако преди това не е бил стабилен във вярата си и не е бил здраво укрепен, здраво заякнал в Бога, първото нещо е започва да обвинява, да укорява Бога, да обвинява хората, да обвинява Бога, да обвинява себе си. Защо се случва това? Защо преминавам през това? Докато ти си човек, който те познавам, по-отблизо, все още си тук, стоиш и продължаваш. Можеш ли да ни споделиш повече понеже сутринта с теб, когато се чухме по телефона, по принцип, истината да ви кажа, когато си говорим с нея по телефона и по принцип темите ни не са от сорта на клюкарство, тази направи това, онзи направи това. Не. Нашите теми с нея са предимно Бог и много полезни неща си говорим с нея. Градивни неща, бих казала. И когато започваме, примерно, тя ми звъни или аз си се обаждам и започваме, да си общуваме по телефона, такива слова се изливат. Тя казва нещо, аз казвам нещо, такива послания се раждат, че си казвам, мале, ако има някъде... Ни записваме само. Някъде някаква камера само да ни записва. Дори днеска, докато говорихме, се изля едно много силно слово и дори тя ми каза, бързо изкарай, записвай. А истината е, че аз бях с слушалки и докато си говорихме, там оправях прането, дори бях в банята и пусках пералнята. И казвам, не мога, в момента пускам прането, напиши го ти, тя ми го написа и ми го изпрати. Така че можеш ли да кажеш на хората, които ни гледат в интернет, като една жена, която е била сама през целият този трус, бих казала, на живота, целият този натиск. Защото буквално аз те виждам като една маслина, която е била яко стискана. Много стискана, много пресована. Можеш ли, примерно, ако има някъде някоя жена, която е сама и отглежда децата си, преминава през това, което ти премина и минаваш все още, бих казала. Какво би я насърчила? Как трябва да постъпи в ситуации, в които просто няма изход, няма човеци, няма помощ? Какво е нещото, което, примерно, може да й даде светлина в тунела, да кажем? Както началото казах, че аз имах много такива вечери или дни, когато бях притискана. Единственото нещо, което правих, виках към Бог и Той не закъсняваше. И аз съветвам тази душа, където и да се намира, просто да вика към Бог, да вика към Сион и помощта й няма да закъсне. Даже да закъсне пред нейните очи, да устои, да вярва. Вярата ми в Него много ми помогна да се изкача на много нива, на много неща, да мога да изгледам децата ми. Разбира се, на първо място вярата ни и нашите усилия ще дойдат изкушения. Особено точно когато най-много вярваме и сме решителни. Врагът, когато вижда, че ние сме решителни и вярваме, той изпраща всичките си стрели. Той атакува с всичките неща, колкото си има стрели в ръцете си или оръжия, използва хората, използва финансите, използва даже и вярващите. Но
в тази ситуация бих съветвала тази сестра да гледа към Бог, да вярва в Словото, защото моята основа беше Словото. И с каквото да беше ме атакувал врагът, аз ставах. Имах моменти, разбира се, когато много падах, но след това се изтърсвах и казвах си, аз съм царска дъщеря, както се казва в твоето предаване принцеси на Господа. И се обръщах към врага и казвах, сега съм принцесата на Бог и той няма да ме остави. Постоянно цитирах слово срещу ситуацията. Даже мога да споделя, ако имаме време, разбира се. Бъди свободна. Защото нещата са много едно по едно, не мога да ги разкажа за това кратко време, но мога само едно да разкажа, когато имах един много труден период, 2019, когато се разболя малката ми дъщеря с менингит, остър менингит и възпаление в кръвта си. И преди това бяхме преодолели още няколко неща, тъкмо бяхме излезли вече от няколко трудности. И изведнъж тази ситуация, докато бяхме на спирката с нея, като пътувахме и тя изведнъж препадна. Извикахме линейката и не приеха в болницата в Кьолн и просто търсиха постоянно и не успяха за първите няколко дена да намерят какво е точно изследвания, неща. Изписаха ни вкъщи. Върнахме, пребрахме се вкъщи отново с много силни главоболия и след това пак пристъпихме спешно в болница. Беше след обед и пак изследвания, сумати неща. Си казвах, Господи, какво става пак? И в момента отпадах от вярата. И след това, като извиках професора, дойде и каза, че се налага спешно да направят пункция. И беше вече вечер към 10 часа през нощта. И аз казах, защо толкова късно искате да направите тази пункция? И те казаха, защото нямаме време до утре, можем да я изгубим. Оставете ме поне да мисля до утре, нали? Аз исках да се моля, да имам своето си време с Господа. И бях толкова объркана, толкова лоши мисли, което врагът ме нападваше постоянно. Те казаха, нямаш време, жена. Трябва да се направи тази пункция. И аз просто я предадох и се усетих в този момент, както Авраам предаваше Исак за жертва на олтара и си казах, Господи, аз нямам друг шанс, освен да я предам на олтара, да дам на Твоите ръце, защото вече седмица, постоянно изследвания, постоянно неща правиха и не могаха да открият откъде идва това главоболие и накрая, като и направиха тази пункция, казаха, че има остър менингит и в кръвта и вирус, който са на една и съща граница. И в този момент врага се възползва от всяка една секунда. И бих казала, че цяла вечер ми показваше страшни картинки, че време е да вземе, нали, дъщеря ми, че време е тя да умре. И тогава дойде словото в мен, когато Авраам даде Исак за жертва. Той тогава се предаде в Божиите ръце. Той беше изцяло в Божиите ръце. Вече нямаше за него първо или второ място от членовете на семейството си. А Исак му беше най-милото. И той беше готов да го предаде. И аз се обърнах към врага буквално. Защо казах още в началото да се държат здраво в Словото и да бъдат верни даже в трудни ситуации. Дори даже за момента да не виждат никакъв изход, те да вярват в Словото, защото Словото е истина. И истината ще ни освободи. И тази вечер след пункцията дъщеря ми беше полумъртва. Я оставиха да лежи и аз се върнах към врага. Тогава спрях да моля Бог, моля те Господи, изцели, моля те Бог, направи това, моля те за изцеление. Не се обърнах към врага и казах, виж, дяволе, аз съм... Къде се намираше Бях тогава? в болницата, даже имаше някои жени около мен и те помислеха, че вече аз откачих. Но аз бях много сериозна. Седно го хванах за врата и така казах, погледни ме, дяволе, аз съм дъщерята на Бог. И живота ми, и живота на дъщеря ми зависи от Бог. Ако Бог реши да я вземе, нито аз, нито ти имаме пръст в това. Но ако Бог реши да я остави да живее, тя ще живее и ще разказва за делата на Господа и ти няма да можеш да попречиш. Затова вземи си диагнозите, вземи си лъжите и се махни от тази стая. Махни се от емоциите ми, махни се от мислите ми, махни се от дъщеря ми. Нямаш власт над нас. И тогава дойде това слово.
в Лука 10:19, където дадох ви власт да настъпвате змии и скорпии на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Тази власт ни е дадена да настъпим в змии и скорпии. Стига ние да я използваме, а да не стоим пред ситуациите и пред планините, молейки се да станат. Просто трябва да заповядваме на ситуациите. Затова ти казвам, сестра моя, където се намираш и си в безизходица, намери най-близката църква. Намери най-близките братя и сестри. Намери Исус Христос. Хвани се здраво за Него и ще си повече от победител. И ако един ден, ако искаш да имаш свидетелство, повече даже от това, което аз разказвам, хвани се за Бог, хвани се за Исус, хвани се за Святия Дух, стъпвай здраво върху Словото, вярвай ми, Той няма да те остави. Ами, много силно. Това, което се е случило с Нерима, много е силно, наистина. Тя е истинско Божие чудо. Дори си спомням, че по време на раждането или след раждането, мисля, че е била в ковиоз. Пак имал някаква ситуация, която е застрашавала живота й. И затова казвам, че тя е наистина истинско чудо. Така е, да. Сега да не вземем да оплашим някой, ако повярва, че ще се случват някои неща в живота ни. Аз мисля, че всеки един зрел християнин има нападения, има своите си преживявания. Това е защото е видял нещо ценно, врага в този човек, както е бил в началото на Библията и до края. Винаги избраниците са имали нападения, връщали са от прага на смъртта, имали са нападения от най-близките си, както имаше Давид, както имаше Исус, даже той не беше приет в собствения си народ. И също така и ти имаш, пастор Андреян и всички тези истински в дух и истина вярват в Бог. Ние сме, как да го кажа, и застрашаваме врага. И затова той се опитва през различни ситуации. Заплаха за него, точно казвам. Той се опитва чрез всички пътища да ни върне, да се откажем от вярата. Нериман и също Налиша, те са избрани от Бог. И Нериман има много специфично помазание върху себе си. Още в самия ден, когато Бог я положи в отробата ми, още от тогава врага се опитваше да я убие. Но последната дума винаги има Бог. И каквото да преминат хората, които ни слушат, просто да повярват, че Бог никога няма да ги остави. Бих казала това, да си гледат децата, пътя да извървят, вярата да опазят, най-вече да интегрират децата си, да ги обучават, да порастват децата в църквата, в добра църква. Много църкви има, ама най-важно да е правилното учение при правилната църква. Това е много важно. Съветвам с това послание. Можеш ли да ни кажеш нещо повече за интеграцията, понеже ти каза да интегрират децата си себе си, понеже ти идваш от, да се изразя, турски происход, турски махленски происход. Да, махленски происход, както и аз. Оттам сме излезли. Както казва Джойс Майер, не съм там, където трябва да съм, но не бях и там, където бях. Не знам дали го казах правилно. Както и пастор Андреян преди няколко седмици, малка крачка води до големи победи. Много малка крачка. Виж кой е слушал словото правилно. Можеш ли да ни кажеш нещо повече? Защото аз те познавам и преди, познавам те и сега и в бъдеще. Продължавам да те опознавам. Има доста неща, които Бог наистина е реформирал в живота ти. Бих казала, че старата Силвия наистина е умряла, изчезнала е напълно и се е родила една нова Силвия. Можеш ли да ни кажеш повече за, дори на хората, които ще ни гледат, повече за интеграцията. И много бих искала, също така имам един въпрос към тебе, който днеска си мислих да ти го задам. Как една жена може да направи, примерно със сигурност този въпрос ще ви заинтересува, как една жена може да направи разлика от това да се облича съблазнително, дори в църква, извън църква, съблазнително, и това да се облича жената добре за съпруга си, като за Господа, като за себе си. Къде е баланса, къде е границата, как да разберем, примерно и хората, които ни гледат, които ще гледат това видео, как да направим, да разграничим, кога трябва да спрем, как да усетим тази чувствителност към Святия Дух, понеже ти си човек, който винаги си
добре представителна, изглеждаща пред обществото. Благодаря ти също. Благодаря. През трудностите, когато вече преминахме много неща, това да разбрах, че Бог ме преобразяваше през това време. И може да звучи елементарно, но през дългите години, където ги преминахме, вече аз това видях, че Бог ни носише от слава в слава. И славата не е само това да стоиш в църквата, но славата е това също и да се образуваш. В началото, както казах, че както ние като земни родители искаме децата ни да са интегрирани, да са добре, да имат добра професия, да имат добър живот, да имат добро облекло, да се хранят здравословно. Бог не само изграждаше духа ми, Бог изграждаше и външността ми. И ме учеше. И през тези неща, като Но ти позволяваше ли на Бог да гради това, да промени външния ти вид, начинът ти на облекло, начинът ти на култура? Усещаше ли кога е Бог и как го разбираше? Да, буквално чувах Святия Дух. Примерно най-елементарното нещо, не знам дали някой го е преживял, мисля, че си го преживяла ти и ще ме разбереш много добре. Примерно в неделя ставахме да се приготвим за църква и както съм свикнала в България, след като сготвиш, нахраниш, да си събираш косата, прибереш така просто и да излизаш да отиваш на църква, миришеш на манджа, на пот, всичко. И буквално Святия Дух ме учеше какво да направя. Той ми говореше как да избирам най-хубавите си дрехи, как да мириша хубаво, добре, както едно момиче, излиза на среща или една съпруга се приготвя с съпруга си, тя се старае да направи най-доброто. И Святия Дух ме учеше, че той е специален и трябва да дадем най-доброто за него. И аз позволявах тези крепости да паднат от мислите ми, защото бях някакси с религиозно мислене, че Бог е смирен, Той обича смирените, даже да миришем, даже да не се мием, някакси душата ни да бъде чиста. Но Бог искаше тази светлина да излъчваме отвънка. И Той ми преобрази облеклото. Просто това гето обличане Той премахна от мен. И аз исках да му дам най-доброто. Трудно ли ти беше? Не ми беше трудно, защото през трудностите, когато аз преминавах, Той ми помагаше и аз някакси исках да му отвърна с това, което той иска. Но ако не бях преминала през тези трудности, защото сигурно нямаше да бъда толкова покорна. Но и това желание, тази мечта, което го имах от детството си, винаги да бъда добра представена, да съм интегрирана, да се обучавам. Имаше тази мечта в мен. За известно време беше угаснало, но след това Бог отново го новороди, някак си го отключи и ме учеше, как да гледам децата си, как да ги възпитавам, как да се обличаме. Примерно има толкова хубави, елегантни дрехи, не съм много по модата и последно време модата гледаме толкова е развратна и съблазнителна. Но Святия Дух просто ми даваше картинки. Не знам това как ще звучи на хората, на зрителите, може да им звучи тъпо или просто ненужно нещо. Бог гледа на сърцата, да. Бог гледа на сърцата, но външния вид излъчва и сърцето в същото време. И това с облеклото мога да кажа, че даже и с това Бог се занимаваше. И аз на времето обичах златото, защото турския произход това го обича, а също го обича. Но с течение на времето Бог искаше да покаже трансформацията в мен. Бог искаше да докаже, защото аз може би съм трансформирана отвътре, но някакво доказателство, някакво излъчване трябваше да има. Доказателство с децата ми, че те са в Бога и те се обличат прилично. Някакво доказателство, защото днеска всички могат да говорят, но делата на облеклото, държанието и особено за мен неделите бяха много важни. Да изглеждаме най-красивите, най-лъчезарните. Познато. Това ме вдъхновяваше още повече, понеже Святия Дух се занимаваше с всяка една детайлна точка. И той искаше да показва чрез нас, че даже и да сме в огъня, но не мирише. И често пастора ни казваше, когато ни виждаш още от вратата блестите или някои други хора, и някоя друга сестра идваше при нас и ни казваше блестите. Но аз ако бях накичена с злата и с такива предизвикателни дрехи, как да кажа, с съблазнители или някои обичат много марките, за да бият на очи, за да кажат, ето аз съм тук. Примерно нямаше да излъчвам тази светлина. И когато влизахме в църквата, може би имахме най-страшния ден, но когато
идваше времето за църква и аз се покорявах на Святия Дух какво да направя, как да отида. И като влизахме в църквата, идваха сестри, които казваха: днеска разблестиш различно. И аз казвах: какво, нали? В началото не го разбех. Какво, нали? Същото е пак. Не, днеска има различна светлина в тебе. И по това разбирах, че покорството на Святия Дух, и той ми го предупреждаваше чрез други хора. И това е цялата слава на Бог. Не искам да унижа някои хора, да се наранят за облеклото им или за нещо друго. Но Бог иска неговите деца да блестят, да са възпитани, да са образовани. И Бог ми позволи през тези години, пастор Илияна, даде ми тази привилегия, за която му благодаря. Може би ако нямаха тези изпитания в живота ни, нямаше да мога да изляза от гетото, нямаше да мога да образувам двете си момиченца, двете ми принцеси. Сигурно и те щяха да се оженят, да се омъжат по 15 години. И днеска да нямат никакви професии, да нямат възпитанието на Святия Дух най-вече. Щях да ги изпускам тези неща със сигурност. Но Бог така направи, че ни отдели, както каза, отделена. Отделена. И ние бяхме отделени буквално от цял народ и бяхме поставени само трите в едно скрито място в Германия, между специални хора, между вас, между други християни, където ние успяхме. Аз искам само да, нали, понеже ако някой ни гледа в интернет и си мисли, че просто си говориме глупости, всъщност не са глупости и мога да потвърдя думите ни със слово, понеже Словото на Господа ни казва в Естир, че преди тя да се яви пред царя, 6 месеца се е мажела с специални масла, дори как беше точно името на маслото, забравих, но се казва, че 6 месеца се приготвяше само за една среща с царя. 6 месеца имаше скупци, нали, много скупци имаше в харема, в който Естир е била, но предимно имаше един специален скопец, който се грижеше само за нея. Той се казваше Игай, ако не се лъжа. Той се грижеше за нея, обучаваше я. Другото, което е, дори когато Рут трябваше по съвет от свекърва си Ноемин беше съветвала Рут и каза: тази вечер восе в хармана си, там обяснява, отиди и легни в нозете му. Но преди да каже всичко това, тя казва: измий се, изкъпи се, оправи се. И тук е тънката граница, която искам, нали, да кажа всичко това като обобщение, като заключение, че много хора си казват: Бог не гледа на лице, а гледа на сърце. Взимат този стих от Библията и отиват примерно с къси панталонки, мъже примерно или жени, отиват просто облечени, отиват примерно не толкова добре облечени. Може би много хора ще си кажат: ама това има ли значение? Искам да ви кажа, че това има огромно значение. Огромно значение. Защото мога да ви дам един прост пример, за да ви стане по-ясно. Ако примерно днес ни извикат на някое събитие и да кажем, че президента на Германия идва там, или кмета, или някоя ваша любима изпълнителка от Пайнер, ако имате такава. Или на някаква сватба. Или сте новородени, вече нямате. Или да, най-добрия, най-уместния пример е сватба. Ако сте често пъти, когато примерно и на мене ми се е случвало, когато трябва да отидем на сватба, може да останем без пари за следващия ден, но даваме последните си пари и купуваме най-хубавата рокля, най-хубавите обувки, най-добрия грим, инвестираме в това да ни гримира някой и сме готови да платим доста голяма цена, без да се замисляме, че това само ще трае няколко часа. И след това съответно ще си измиваш лицето и ти си пак същия човек. Инвестираме в това да си направим най-хубавите прически, но всъщност църквата на Господа не осъзнава, че ние отиваме всяка неделя да се срещаме не просто с президента, не просто с кметицата, не просто с кмета, не просто на сватба, а ние отиваме да се срещаме с един цар, един Бог, който създаде земята, планетите, галактиките, който сътвори небето, земята, рибите, животните, птиците, човекът, който даде дъха си на Адам и той стана жива душа, Бог, който възкресява, Бог, който изцелява. Аз мисля, че този цар,
че този Бог, за когото говорим, той заслужава най-доброто. Заслужава това да облечем и да сложим най-хубавите си дрехи и да отидеме всяка неделя с очакване на служба, за това, че знаейки, че ще се срещнем с Него и ще се поклоним на Царя на царете. И също така Святия Дух в момента ми припомня за това, че когато Исус беше на кръста и малко преди да го приковат на кръста, всъщност Словото на Господа ни казва, че римляните взеха дрехите му, дори има такъв стих, че за облеклото му хвърлиха жреби. Исус, ако някой си мисли, че Исус е бил беден, Исус въобще не е бил беден. Той е носил много скъпи дрехи и дори за дрехата му са се скарали. Така че си представете си колко ефтино, примерно да кажем, Исус се е обличал. Исус не е бил просяк, Исус не е бил бедняк, напротив, той е бил и ще бъде цар на царете във всяка една сфера. И в облекло, и откъдето и да го погледнеш. Врага може да те удари даже по облеклото, да съблазнеш чрез облеклото, примерно. Или да си в религиозен дух, да носиш такива скъсани, смирени дрехи, защото познавам и такива хора, които не, аз искам да се смиря и ще ходя с тези скъсани джапанки на църква. Не, аз искам да се смиря, няма да купувам дрехи, нали, за църква. Просто сърцето ми да е смирено. Ами има доста смисъл в това. Не знам защо говориме в тази сфера. Явно този, който ще чуе, със сигурност това ще му помогне. Така че хора, тук сме да ви кажем. Искам също да подчертая, че със сигурност може да допуснем грешки в говора ни, в поведението ни. Със сигурност сме допуснали и със сигурност ще допуснем грешки някъде. Така че ние не сме съвършени, ние не знаем как се прави подкаст, не знаем как се проповядва, не знаем как се говори дори за Бог. Единственото нещо, което знам е, че просто отварям устата си и се доверявам на Бог, както тя, така и аз. И знаеме, че Бог ще я напълни. Така че тук сме не за да се себе покажем, че ние сме по-добри от вас, че ние знаеме как да вярваме, а вие не знаете. Не. Целта на нашето предаване ли да го нарека, не знам точно служение. как. Вие определете, защото това, което хората разпознават, това всъщност ги насърчава и ги благославя. Така че ние не сме най-добрите. Има един добър и това е Бог. Това е Исус, това е Святия Дух. Така че разговорът ни, това, че решихме да направим това, което правим в момента, е с цел да благослови някой. С цел да докосне наистина някой, който наистина има нужда от това. Защото веднъж бях получила това слово. Може би си казваш, не знам със сигурност сега, когато кажа, със сигурност на някой от вас му се е случило. Да речем, ти си в църква и пастора проповядва или слушаш някоя проповед, както е по-модерно днес от YouTube. И да, пастора, нали, чете даден стих от Библията. И докато започва да чете, ти си казваш, знам го това нещо. Да, в Лука 15 глава. Да, в Марк, еди си коя глава. Знам го това. И ти някак си с пренастройката, докато пастора говори или докато слушаш това слово, си мислиш, да, знам го това. Не го знаеш. Факта, че достига до тебе същото слово, означава, че ти нищо не знаеш, не си го научил, не си го живял и идва до тебе по един нов начин. Това е което аз вярвам. Веднъж бях го получила това по време на служба. Че когато, примерно, слушаш едно и също слово и той идва до тебе, това е защото Бог ти го показва и ти иска от тебе да го живееш. Защото не си го живял достатъчно, а не защото пастора няма какво да каже, не защото той се повтаря Библията. Не. То не се повтаря. Бог прави всеки ден нещо ново. Просто Словото идва до тебе, за да може по нов начин да го живееш. Така че наистина сме ентусиазирани и вярваме, че правиме го това, повтарям се, с цел наистина да докосне някой. Ако наистина това, което правиме, ви харесва и ви благославя и по някакъв начин ви докосва, но бих искала да напишете долу в коментарите следващия път, когато направиме нов подкаст. Напишете ни в коментарите по каква тема искате да говориме, без значение какво, само да не е нещо, нали, на което няма да можем. Но бих се радвала наистина да ни напишете, да ни подкрепите и ако имате на сърце, абонирайте се за канала ни, споделете във вашите профил стени във Facebook, в Instagram, TikTok.
Ако имате на сърце, го направете. Ако ли не, здрави бъдете. Искаш ли да кажеш нещо като преди завършек на нашите зрители? Насърчавам ги в мястото, където се намират в момента, просто да продължават и да вярват, както го казах в началото и накрая пак го казвам. Не се предавайте, устойте, дръжте се здраво за Бог, дръжте се здраво на Словото и просто заедно с Него ще преминете. Ситуацията, която преминавате, не е случайна. Той е видяно от небето и не сте сами. Бог е с вас и цялото небе е с вас. Амин. Обичам те. Аз също. Да, тя е... Аз имам наистина заветни приятели, за което много благодаря на Бог. И от това да имаш заветни приятели. Тя е една от заветните ми приятели. Другата е... Ти знаеш коя си. Много са. Да, и... Да, доста са. Не са само. Да, не са само една-две, около 4-5 са хора, които наистина можеш да им се довериш. Спомням си една случка, която вярвам, че от Святия Дух. Вярвам, че трябва да я споделя. Спомням си преди време, не знам дали трябва да го кажа, но щом Господ иска, ще го кажа. Спомням си преди време, едно семейство беше дошло при нас и бяхме излязли с тях на кафе и те казаха, че искат да напуснат църквата. И пастора се обърна към тях и каза, каква е причината, защо така, решихте. И си спомням думите на въпросния човек и той каза, искам да напусна църквата, защото аз не мога да споделям с тебе. Нещата, примерно, които са вътре в мен, искам да ги споделя, не мога да ги споделям с теб, а пък с еди си кой ги споделям. И това го правил, понеже споделял с него, това го правил негов духовен баща. И тук искам да отворя една много важна скоба. Тогава докато той говореше, получих слово от Господа, което беше много силно и много ме благослови и промени много неща в живота ми. Тогава осъзнах, че понеже говорихме за заветни приятели. Мисля, че трябва да направиш един подкаст за заветни приятели специално за Да, това. защо не? Заедно с тебе обаче Да, пак. аз имам много преживявания с това. Давай, Окей. продължавай. И това, което бях получила като соло, докато този човек беше говорил, че аз имам духовна майка, която много обичам. И имам и, примерно, в случая в твоето лице и, примерно, когато преминавам през дадени неща, случило ми се веднъж, 2 часа през нощта, никога няма да го забравя. Докато всички спяха, аз станах и просто преминах през моите персонални битки, както Давид имаше своята мащабна битка в лицето на Голиат, но имаше и своите тайни битки, като лъва и мечката. И аз бях по същия начин. Минавах си моята битка и си спомням, 2 часа през нощта станах, докато всички спяха и просто се молех и виках към Бога. Бях обляна в сълзи, бях съкрушена, бях смачкана, буквално усещах, че преминавам през много тежък период. И в същия момент, в 2 часа през нощта, никога няма да го забравя, Радка. Гледам профила и си казвам, Боже, как мога да й пиша 2 часа през нощта, със сигурност спи. А в същия момент Бог я събужда през нощта. Точно така, да, Бог я събужда през нощта и я накара да ми пише. И тя каза, Боже, как ще й пише? Късно е. Бог я потикваше да ме потърси. А в същото време аз се престраших, понеже беше късно, престраших се от часа и писах, Радки, тук ли си? И ако наистина искаш да й пиша, моля те, нека тя точно сега да ми пише. И аз си пиша, здравей, Радки, как си, тук ли си? И защо го казвам всичко това? Тя е една от заветните хора, на които може да се знам, че дори да е 2 часа през нощта, ако има нещо, аз ще ги потърся. И те са хора, които биха ми помогнали. Мога да споделя с тях слабостта си, да разкрия голтата си. Те ще ми помогнат, ще ме облекат. Така да казано. И примерно няма да го разгласят, няма да го провъзгласят пред всички. Просто ще покрият и ще преминат с мен заедно. Но факта, ето защо го казвам всичко това. Факта, примерно, че тя ми е помогнала, не означава, че тя е моята духовна майка. Не означава, че те са моите духовни родители. Понеже въпросният човек каза, аз понеже не мога да споделям неща с тебе, а с другия ги споделям и това го прави моя духовен баща. Не. Факта, че аз споделям с нея, не я прави моята духовна майка, защото аз знам коя е моята духовна майка и аз знам кой е моят духовен баща.
Това, че имаш приятели, с които споделяш, не ги прави твои духовни родители. Защото човек се ражда само веднъж. Ти не може, примерно, с всеки, който имаш, примерно, някакво взаимоотношение и доверие, и веднага той е моя духовен баща. Примерно, други ден той няма да иска да те изслуша, няма да му е окей, примерно, с тебе. И примерно ти тръгваш, споделяш с някой друг и в неговото лице намираш отговор, примерно, подкрепа или нещо подобно. Това не го прави твой духовен баща, това не го прави твой лидер, това не го прави Значи трябва да направим разлика между духовен баща, майка и духовни приятели или заветни приятели. Точно. И затова също трябва да помолим Святия Дух, за да ни открие кои са заветните приятели и кои са духовните родители. Защото ако го правим по емоция, може да бъдем много разочаровани. Това, което сванах от тебе, това трябва да направим огромна разлика, да ни объркаме реда. Кой е духовен баща, кой е духовен майка, приятел. Или даже някои временно са в живота ни. Също това трябва да разпознаем. И да не бъдем отчаяни, когато Бог допуска хората да излизат от живота ни и после да кажем, той ми беше духовен баща или заветна приятелка. Точно. Това разбирам, това, което ми казваш. Аз тогава го осъзнах, когато въпросният човек говореше и в същия момент Бог наистина ми говореше много силно в духа си. Чух това слово и знаех, че това е Бог и нямаше как да го сбъркам. И тогава разбрах, че само защото споделяш с някой свои лични неща, примерно това, през което си преминала и той ти помага и дори има вероятност въпросният човек Бог да употреби устата му, ръцете му, да те благослови с финанси, било с молитва, с прегръдка, с утеха. Това не го прави твой лидер, защото човек се ражда веднъж. И ти трябва да знаеш коя е твоята духовна майка, кой е твоят духовен баща. Не, примерно, днеска този ми е духовен баща, утре този ми е духовен баща. Не. Човек се ражда веднъж. Да. Тази тема беше извън темата, по принцип, но много положително, защото е много разочарования и много грешни намерения, виждам, даже в своя живот. И наистина трябва да се замислим дълбоко. Бог да ни даде духовна мъдрост, да разберем кои хора са приятели, кои хора са родители в живота ни, кои са временни и кои са заветни за винаги. Да, беше силно. И мисля, че тогава няма да има толкова разочарования в живота ни. Ще посрещнем нещата много по-зряло. И няма да се объркат по този начин хората. Да. Защото аз го виждам като едно новородено бебе, което е незряло. Това се случва поради незряло, според мен. Едно бебе, което е новородено, незряло и примерно случи от гърдата на една жена и примерно утре в други ден другата и всеки път примерно случайки и той не знае коя е неговата майка. И на всяка една казва мамо, тате и по същия начин е в духа. Абсолютно. И пак идваме до там, че Бог ни превъзпитава през нещата, които преминаваме и ни учи наред дисциплина, интегрираме се и така и по духа. А Бог е на детайлите. И виждаме, че нищо не е напразно, през което сме преминали и то ни обучава да направим разликите, сезоните, хората около нас. Скъпи хора, ние приключваме с нашия подкаст. Надявам се наистина да ви е било интересно, да ви е благословило. Надявам се да не сме били скучни и отекчителни. Подкрепете ни, като напишете наистина дали това ви е благословило. Напишете ни долу в коментарите. Преди да завършиме, искаме да се помолиме за вас и нека Божият мир да бъде в вашите домове и в мястото, където се намирате. Господи, аз те моля за всеки един човек. Моля те, Татко, всеки един, който наистина ще гледа това видео. Моля те да благослови живота им. Моля те, Господи, наистина живота им да бъде трансформиран. Характера им да бъде трансформиран. Мисленето им да бъде трансформирано. Моля те, Господи, наистина да те обичат, да те следват, да те вярват и да бъдат устойчиви, Господи. И когато им е добре, и когато не им е добре, Господи, да продължат пътя си с Теб. Благославям ги, Татко мой. Моля се за всеки един човек наистина да бъде благословен от Господа. Амин. И аз благославям всички хора, които ни гледат в момента, Господи. Ако са отпаднали от вярата си, нека вярата им да се изгради отново. Ако са изгубени някъде в света, Господи, нека да бъдат намерени от Тебе.
Нека това послание да ги съгради отново, Господи. Нека това служение да бъде за тях като още една тухла от Тебе, за да продължат напред, Господи. Разрушаваме делата, Господи, и стратегията на врага в живота им, Господи. Нека Твоята светлина да достигне до тях, Господи, и да извървят пътя си с Тебе в името на Исус. Амин. Амин. Благодарим Ви, благославяме Ви. Останете с Божият мир. Чао, благословен ден!